Вкусни дипове сосове и месени, а задачата си пресни и апетитни храната без консерванти. Смила и смело ядка кафе с банани билки със специалното острие за сухи храни. Блендирай смутита, фрешове и шейкове. С блендера на Делимано правиш за секунди и замразени плодове с млеко, семени зърна, смила ги на фина пудра. Тези пастети стават толкова пухкави, хомогенни и ароматни, а защо се става? Блендерът на Делимано е удобство и всичко това само за 79,90. Една блендираща кана с убийствена острия и един пак смирителна чаша. Всичко това за 39,50. 50% Има ли още? Попитай консултантите ни за допълнителните приставки към блендера на Делимано. Една чаша и острие за сухо смилане. Една мултифункционална бутилка с капак и преносима бутилка със собствено острие, капак и сламка. Комплект от приставки сега е с 40% отстъпка. Поръчай сега само за 39,90. 50% отстъпка. Делимано БГ, намери го в магазините на Topshop и в Amazon. Поръчай още сега на 02 81 851 21. Вземи го на половин цена само до 10 юни. Защо се Стрелба при банкофобия, пълен с клиента клон. Само понова. Автобусът, който бе заложен на бомба и вече. Чакай, аз ще ги предвиждам, мамо. Ето. Ще си плати за поле като разград. Ето лъжичката. Заповядай.